Фестивалът на занаятите и изкуствата в Добрич ще се проведе тази година в две издания – през пролета и есента. На 26, 27 и 28 май в централната част на град Добрич фестивалът ще събере десетки участници, които ще представят част от богатата палитра на българските традиции и култура. Традиционни художествени занаяти, творци на приложните изобразителни изкуства, работилници за малки и големи, всички, които съчетават лично производство и творчество и традиция, ще имат възможност да се изявят. Фестивалът ще бъде богато украсен с музикалното изкуство на танцови и певчески състави. Организатор е фундация Добруджа История, традиции и култура с партньорството на община Добрич.